Здравейте, аз съм Шаро Хекси и както виждате днес играем Raft. Реших да завърна поредицата, понеже ми се доигра. Не знам, мисля, че няма все още добавено нищо ново. Да, точно така, но затова пък аз реших да започна наново. Сега с нашата кукичка ще се опитам да хвана това листо, което ще пътува. О, боже мой, 1000 години насам. Видях, че има много бъговина, че в играта. Така че трябва да внимавам какво правя. Ако мислите сега, че помня някои от нещата, жестоко се лъжите. Така. Листенца. Дъски. О, искрап. Така. Първото, което е спърнен, веднага да си направим... чукче? Маниматите не са променени. Или поне така ми се струва. Изпуснах го! Добре, хвана го. Така, охо! Много листенца идват. Хващам ги. А, как го пропуснах? Шит! Не! О, фак. Стига! Не, дъската ми се отива! Няма да изпусна. Веднага ще направя един нет, за да го поставя и за да успея да си хващам тия неща. Освен това, веднага трябва да си направя ето това нещо за водата. Ето така. О! Буренце, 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 в него има много неща, даже и сиц има. О, да. Potato seeds, супер. Това за водата ще го поставя ето тук, сега трябва да си направи кенче, обаче. Как спреш кенче? Кенче! Ето така. Нека се пържи. След което е нужно да си направя Cooking Station. Cooking Station ми трябва скрап и... не само скрап ми трябва в момента. За чест ми трябва... Охо, много скрап ми трябва за честа обаче. Нищо. Ще ги съберем. Ето мисля, че вече имам за такова Cooking Station. Да, точно така. Вече имам и Cooking Station. Сега предлагам да си направя въдица, за която са ми нужни въжета и нищо особени, някакви неща там обикновени. Ох. Упси, готово. Ето вече ми въдица, което значи, че мога да си хвана рибка. И трябва побърза това нещо, защото идва буренце. Клавни. Браво, пенке. Клавна на време. Мога да пия, мога да пълня. Ей, сега това нещо трябва да си го хвана. Мога и така, обаче искам да го издърпам. Ей, факт, добре. Предлагам да си направя още един нет, ако съответно имам нещата. Да, точно така имам ги. О, доста бързо се развихме. Напредваме сериозно. И имам брутален спам по снапчата. Упси. Така. Мрежите ще ми бъдат само от тази страна. Или пък не, не знам. Ще видим. За сега ще ми бъдат само от тази страна. Така, мога да пия. Сега ще се опитам да направя чест, ако мога, но ми трябва много да ски, много други простоти. Ям. Пак ще хвана рибка. Трябва да имам храна по всяко време. Ако искате да си изтеглите играта, просто напишете Raft в интернет. Тя е безплатна и може да си я цъкате. Така. Ох, не ми достигат въженца. Охо, две буренца, леле мале. Уау. Доста метал взех. Това значи ли, че ще си успея? Не, още малко ми остават. Ето така, сега с тия две въжета аз ще успея да направя какво щях да направя, да. Опа, дъска ми трябва. Добре, взех сил.
Ти? Супер. О-оу. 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 Когато нямам спиър и... Путана. Просто изчезна. Нямам спиър. Трябва да си направя спир бързо. Добре, готово, вече ме спир. Шит, изяда ми го! Така. Сега ми трябва дъски, които нямам. И все още не ми достигат. Фак. Ох. Добре, добре, риба ще хвана. Давай, давай, давай. Кълви, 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 че идват. Бурен съм. Кълви, бе! Бог, това не ме слуша на една кракла. Така. Да се надявам, че ще има поне една-две пръчки в това нещо. Охо, добре. Правим чука. Бум. Готово, върнахме си фундейшъна. Сега си върнем това за водата. Дестилатора. Ще налия още вода. И си прецаках метала. И сега не мога си направя тест. Oh, fuck my life. Нищо, ще го съберем. Дъски ми трябват. И тях ще съберем. Ей, не, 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 стой. Така, готово. Ядем. Аз съм им още храна, бе. Зави го. Пием. Цак, цак. Дъска тук, дъска там. О, започва да се стъмва. Лошо. Така. Друг какво? Collect one item. Какъв item? Plank. Добре. Ето така. Вече имаме 1, 2, 3, 4 мрежи. Супер. 4 мрежи. Имам доста храна. Единствено май ми остава да си направя чест, за да има къде да си ги складирам. Какъв съм аз, рибар, не мога да хвана една дъска. Добре, хванах я. Нещо ми се противи. Ето, айде още една. Ама преди това обаче смятам да си направя осветление. Ето така. Защото се стъмва, не искам да ми е тъмно. Опси. Имаме тейбъл, имаме и стол. Тия неща все още не са ми нужни. Кукс имам, тия си ги имам, акс нямам. Но акс не ми трябва все още. Мога да пия вода и ще го направя. Мога да хапна. Да хване една риба. И да си седя спокойно. Не знам кога акулата ще атакува, затова трябва да внимавам. Мина време все пак и може би скоро ще се завърне. За вторият удар. Ще си насъди картофче. Има ли място за друго? Оп. А, не, май имаше? Не знам. Се тая. Ето така. Следим за акулата. Водата ми е готова. Ще пина, за да разложа още. Да, според мен доста бързо успяхме да си направим нещата.
И направо следващия път ще мога да си започна с къщата алабала и с другите неща. Само скрап не ми достига. Скрап, той ми е най-малко. Трябва ми още доста. Нищо да ще го съберем. Але хоп! Ето я, кулата идва. Опа, не! Подминаме! Странно, помислих, че ще атакува точно сега. Това е готово. Що мина толкова близо, дали пък няма да се върне? Нямам идея. Нуп, нямам повече. Какво ви казах аз? Шивай! Нямам да сказа да го поправя. Сега вече им обаче. Но не го поправих на 100. Нямам дъски, лошо. Защо само дъски нямам? Листа, всичко друго имам, пък дъски нямам. Ей, Мишан, спичо, аз мисля до тук да приключвам с този клип. Надявам се да ви е харесало и това, че завърнах самата игра. Ако е така, мога да хареса този клип, доставяйте при коментар и да се абонирате за моят канал, за да ме следите всеки ден. Освен това, не забравяйте линк към всичките ми социални мрежи, може да намерите до описанието и в личък. Бай-бай!